Какво става, хора? Аз съм Стивен Митов и както виждате, това е втори епизод на... както виждате, това е втори епизод на... не прочетох, това много бързо забравям как се казва името. Както виждате, това е мечката. Тя нямаше какво да правя, няма какви игри да сваля и поиграх малко на нея и имах много пари. Купих тези панталонки, боксерски, както видите, ще ви покажа какви има. Значи има такова, доста яко, има такова боксерско, мога да го купя, да. Да, ще му стане само на ръвчето, да. Както виждате, купихме и ето това отгоре. Има и ето така много горе. Така. Тук боксерски ръкавички. Както видите, тук има сланец с такива. Доста са хубави. Тук има панталонки, аз си купих. Тук има. Тук, опа, както видите, има и тази кожа, искам да събирам, да купа. И както видите, хора, сега да направим един кратък матч, кратичък, защото ми пада батерията. Да се бием с този. Браво! Добре си е мечката. Дай сега да отиваме на боя. Хе-хе. Браво, пизго! И печела. Това сега ще ми подсили това енергия. Не ми подсили, защото сме на 4-ти левел, хора. Ето видите, това съм го направил този така. Но обаче тук каската ще махна, защото не ми харесва чак толкова. Ето така си ми добре. Но тази каска е доста хубава, исках да взема. Това не става. Това доста... Не, това не става. Как искам да събирам? Ще събираме пари за ръкавицата. Добре. Така, те са ми така. Втория матч. И бомбата на края. И бомбата на края. О май гад, това беше бавно.
95. Го видях точно колко беше. То като мен, аз си мислих така с това се направи. Не разрушиме и двамата се играме. Биме хора, както виждате. Омага, биме един път и аз един път ще го би и ще го вкарам в тоалетната. Как е думата? Много се страдна като ме бият в тази игра. 10%. Айде, ето и ставаме и 5 лева. И ставаме 5 лева, като видите. И силата ли е 44-та е 52 е баси. Добре си. Както видите. Това всичко, този кратък клип, надявам се да ви е хареса този кратък клип на тази играта. Надявам се да ви е харесал този клип. В следващите минути малко да ми се заради телефон, както виждате тук ви пада 8%. Да знаете, като заредя телефона, като такова и ще направя клип на това, как се каже, на Need to Speed. Да започваме с втората част на Need to Speed. И това е втората част на тази игра. И добре хора, надявам се да ви харесва клипа и в следващия път. Чао, чао!